нека сведем глави пред величието на жертвената Божия любов, като скъпоценен бисер тази радост от възкресението. Великден е най-големият християнски празник, защото тогава става най-великото чудо, нали? Възкресението, победата на духа на плътта и това вярваме, че Спасителя, нали, наистина е, той е дошъл на земята, за да изкупи греховете на човечеството и се надяваме да станем по-добри, така да се чуят молбите ни, които отправихме, да живеем в мир, в любов и да бъдем все по-добри. Да има здраве, благоденствие за всички, за български народ и за цялото човечество.